Какво ни грабва през лятото? Слънце, море и един летен хит на една красива певица. Гледайте Елена Брусарска, шоуто на Слави. Вторник, 22:30. Уважаеми зрители, сега ще ви запозная с една прясна новина, която някак си е обягнала от новинарския поток. Защото новината е от Перникшкия квартал Тева. Там е открито момченце, възпитано от вълци. И сега това е единственото възпитано момченце в Перникшкия квартал Тева. Стига новини. Време е да започне нещо сериозно. Това е актьорската вечер. С тримата актьори! Краци Радко, Мария Бачев и Вузи Ромахо! Добре, сядайте. Всъщност, които трябва да сядат, сядайте. Ти какво? Аз имам хемороиди и ще стоя права. Значи, трета степен. Гледал съм... Ще хода да ги връзват. Гледал съм и ни реклами. Там като сядаш и като огън отдолу извира или някакви капчета си. Да, внимавай. Окей, ако искаш, тогава можеш да легнеш. Няма проблем. Няма. Искаш и да легнеш. Възпалени са ми... Добре, не искам да го коментираме и да не влизаме. В такива сложете червена точка. Сложете червена точка. Добре, кажи сега. Червен... Би ли ми казала сега, защо си... Моля! Защо си дошла, баба? Дошла съм да те видя, бе, баба, бе. Добре ли, бе, баба? Разбрах, че ще излизате отпуска. Август, септември... И октомври ще се видите, дали ще сте свободни ноември. Значи... Стенахте като учителите, 6 месеца отпуска. Дълга отпуска. Браво си, починат тия хора. Има си сценарий да ти посоча. Гледай си по сценарий, не дей да се грижиш. Кога ще спирам, къде ще спирам и какво ще правя. Гледай си сценария. Стани, дигни Добре, си. Добре, искам да кажа, като ще спираш или ще почваш... Това, което ще правиш с така заплащането, по-добре ли ще или ще като сега? Почвам, да. Аплодисменти за господин Трифонов. А сега се годжи! Умолявам те, да излезеш да и да си свършиш работата. Още 18 предавания, 31-ви. И след 31-ви ще гледаме... Какво ще гледаме? Дойдох господин Трифонов, Трифонезе, да ви кажа, че... Слави Трифонезе, дойде да ви кажа, че на той е... Що така се омърлуши, бе? Диджей Дамян, гледай по-така...
Стой спокойно. Дойдох да кажа, че на този етап от живота си съм като Слави Трифонов. Дълги години радвах сумата и хора, но сега приключвам. Прекратявам договора си с българските казарми. Уважаеми дами и господа, на дърти години баба стана златотрасачка. Реших да се оженя. Чакай сега, това по сценарий или пак са твоите простотии? Не мога няма да никакво значение. Казвам, че съм решил да се оженя. Как да няма значение? За мен има значение. Намерих си възрастен мъж с пари и мисля да му предложа. Слави, се ожениш ли за мен? Ще се ожениш ли за мен? Докато Магърдич ни раздели. Слави, донеса съм ти блага рекия да пием. Не искам да пия повече. Ти се пропи тук последните предавания. Уш, не пиеш, не пиеш, се правиш на маймуна. Да искам да... Ето, нека се почерпим. Носи лимон. Не искам да пия нито лимон. Носи лимон. Не искам да... Ще покажа къде съм го скрила. Айде, рекот. Не искам нека да поне пия... се повеселим. Не искам да пия никаква ракия. Не искаш, не искаш, от една седмица само се наливаш. Не искам да пия... Айде, айде, никой... баба. Това е баба на ракия, това е сливова. Е. Баба я правила сливова и се ме варила в дупница. Дай. Моля ти се! Моля ти се! Умолявам те! Моля ти се! Моля ти се! Дай да спрем до тук. Ето, опих заради тебе от уважение. Ти се правиш на маймуна. Да спрем до тук, да не пием повече. Карай! Давай нататъка каквото си... Окапа ли се нещо? Окапах се. Тига, бе! Тига! Не знам защо така неволно стана. Иване, ела. Ох, пак ще... Кво направих ли, мога да не спира? Тига, бе, човек, бе! Тига, бе, моля ти се, бе! Иване, си ми един парцал, ела. Ау! Моля ти се. Ванюша! Престани. Вземи един парцал. Не, от тия няма Данка! Да стигне. Няма да стигне. Вземи голям парцал. Гледай, не се навеждай, ще сецнеш. Моля ти се. Ако искаш, не... Ако искаш, не взимай парцал, ела да изтриеш с баба. Добре. Иване! Иване, бе! Ванчо! Ей, това не е истина. Кво стана, бе? Няма да излезеш. Престани. Съжалявам, какво с тук стена, като казан джинс. Добре. Овче, баба... Дай нататък... Ставче, баба, ако се разчекнеш, ще дойши да ме бутнеш. Няма да бутам никъде. Дай да не залепа вакуум. По сценарий. Да, по сценарий. От само къде ще дойде този вакуум? Внимавай, па. Откъде при тебе ще дойде този вакуум? О, виждай ли са, където отпушват туалетите? Не, аз знам, ама... Да, ама при тебе откъде ще дойде? Ми, как откъде? Баба е ходила на вулканизатор. Дай, да не говорим за баба. Така... Внимавай, после да се не хлъзнеш. Ванка, ела, бърши! Давай, айде сега чакай, нататък. Бе! По сценарий. И... До кога ще уч? Това не е истина. Не се навеждай така! Повече! Престани! Чакай, молец! Дали да избърши, бе! Ела, бе, манка, бе! Престани! Престани, Лигльо! Никво! Мама, ела! Това е моят повърна. Добре, че свършва това. Престани, моля ти се... Моля те, умолявам те, умолявам те по сценарий, карай. Умолявам те. Добре. Моля ти се.
Умолявам те, не ги обувай повече тия гащи. Умолявам те, по сценарий карай. Не в публиката това! Умолявам те, моля те, карай по сценарий. Мога да ги оставя да ги раздаде с подаръци. Не. Носила съм ги 15 години. Карай по сценарий, моля. Не ги давай на никой от публика. Моля ти се. Човек иска да му ги подаря. Не искам човека. Моля те. Моля те. Обуй ти се. Ще те убия, бе. Стани. Моля ти се, бе. Остави човека, бе. Искам да ви се извиня. Искам да ви се извиня. Вие сте дошъл на шоу. Това не е задължително да го при... Остави човека. Но нека шоуто продължи. Та-ра-на-та-ра. Отивай си сядай. Остави. Ако искаш така, се прибереш. Женен ли си? А? Се ожениш. Аплодисменти. Ми човек има чувство за хумор. Ела насам. Ела, ела. Ела! Ела насам. Отдолу ела. Нямам нищо. Знам, да. Ела. Ела. Кажи. Сидни, моля. Нека да дадем шанс на другите хора. Не, ние ще дадем, но с тая цел ти трябва поне малко от труда на толкова... Погледни какво направи в мазни стъпки, в ракият, целият път, който тук... Ще ме цункаш ли? Не, няма да... Добре, айди. Нека да мириш и на реки. Знаеш, какво искам да ти кажа? Голям екип работи за това ти да излезнеш и на ръпра. Поне малко от сценария. Твой екип, какво ще прави след 31-ви? Това не може. Искам да призная, между другото, че баба е виновна за срива на Григор Димитров, ако па не знаеш. Моля? Баба е виновна за срива на Григор Димитров! Защо? Взех му силите! Как? Не така. Аз съм у новата... Новата сетона хавайски бабогер... Кажи... Искаш ли да подаря... Те, виж, искам да ме видите в действителност. Ей! Макривала съм се! Ела тука! Ей, няма такъв човек. Ела тук, бе! Идвам, бе! Ох, няма да издържа още 18 предавания. Няма да мога да издържа още. Здравей, камара! Да ми върнеш това, че имаме още 18 предавания. Ела, ела, моля ти се, ела. Не мисли да вече при тебе. Ела, ела, ела. Кажи сега за Григор Димитров. Кажи за Григор Димитров само кажи. Нямам сили вече. За Григор. Ще кажа за Гришо. С Гришо се запознахме на Уимбълдън. Седях на един негов матч на последния ред на публиката и по едно време подхвърлих гърдата си на корта и казах: мачкай, Гришо! Между другото, Гришо не говори по време на секс. Не говори, защото не знае български. Ага. Да. Аз обаче, както знаеш, Слави, хич не съм тика в леглото. Както знаеш. А откъде да знам каква си в леглото? Както знаеш. Нямам представа каква си в леглото. Не, както знаеш, не съм тика. Пожете червена точка. Ще откача. А, има, да. Добре. Ще откача. Много съм страстна. Ще откача. Една вечер, докато се жлембехме душманската с Гришо, той ми каза... Какво правихте с Гришо? Жлембихме за така възвратно постъпателни движения. Да, да. Той ми каза: бабо Вуно, стига пъшка, напомняш ми за Шарапова. Ти можеш ли като Шарапова? Ма фанахи смешката, че фанахи, съм стара. Много, много е, голяма смешка беше. Моля се. Саша Вълчев ще написа. Служи се за братката си. Що искаш ти я дам на тебе? Що нека ме видят хората какъв съм мендил? Баба много обича, между другото, историите с притчи. Така ли? Да, така. Оня ден събрах всички синове на комшията кобрат и им щупих пръчките.
Един от тях ми пита, какъв е извода, баба? Викам, извода, че баба е парцал. Баба е като езуитски свещеник. Прекарала е половината си живот на колене. Кажи го това следващото изречение, че ма е срам. На баба я оплешивя... Да на баба не, ни я оплешивяла... Да спрем до тук. Катерица. Спираме до тук. Последно. Наскоро бях си на Младо Зидарч. Наистина ли мислиш, че това трябва да го кажеш? Наистина мисля, да. Че трябва да стигна дъното тази вечер. Абе, па... Сори, Анатол! А дигна, аз се показа... Да. Ще ужаси се, гледа. Да, наскоро бях с едно Младо Зидарче, много добро в мистриите. Танче, здрасти. И той ми вика, баба, защо измежду всичките къдрави косми имаш един прав? Вика му, това е мигла от венеролога ми. Дай си ми, свали и другите ми ги дай. Не, уст. Дай му гащите, бе! Дай му гащите, бе! Стигай ти, бе! Ей! Дай гащите! Айде, стига толкова. Ей! Така. Ей! Сядай там. Сядай там. Сядай, твой ред свърши. Какво става тук, бе? Това е Динко с АТВ-то, който е без АТВ-то. Що си без АТВ-то, Динко? Защото... Ей! Ей, дойдоха да питам. Защото да сами. Къде ще ходите след 31, бе, мишки? А? Сега да ти обяснявам. Отпуска! Ще се скриете ли, бе, мишоци такива? Значи, махате се от BTV и тук ще стане тюхо-тюхо-тюхо. Да. Тъй ли? Слави Трифонезе! Кът магари са плезе. Ай, ти е просто. Веднага виж каква рима ти измисли. Нали? Слушай, ти българи си видиш, защото тръгвате от тук, бе. А? Защо? Кво искаш да кажеш? А ти ще станете или телевизионни бежанци, бе. Не. Нали? Батви Джинко ще ва чака с АТВ-то на входа на всяка телевизия. Ще ва чакам, ще ва връзам с свински опашки, нека ва боли. Нали? А? Значи, слушай, този уикенд бях на море в Гърция. Да натопя до парата. На гръцкото Черноморие. Чакай, първо ще пусна реклами. Чакай, искам ти каза на Черноморие. Първо ще пусна реклами. Молец се да кажа. Нека да пусна реклами, молец. Много искам, важно. От мен зависи, кога ще... Давай, бързо, бързо, пускай. От вас, господин Трифонов. Моля? Какво? След 31-ви ще гледаме... Горите! След 31-ви ще гледаме какво? След 31-ви ще гледаме кои? Иван и Андрей. Иван и Андрей ли? Ще Тай гледаме след 31-ви Иван и Андрей. А сега ще гледаме рекламите. Искате ли да имате частица от историята на шоуто на Слави? Искате ли един от 1453 подаръка да бъде ваш? Искате ли 9 безценни книги с мислите и емоциите на достойни българи и световни знаменитости да станат част от личната ви история? Искате ли да притежавате лимузината, в която са се возили звезди на киното, музиката, литературата и политиката от целия свят? Трябва да направите само едно. Запишете се на нашия сайт на интернет-адрес final.slavishow.com. Тези подаръци са за вас. Уважаеми зрители, прекъснах Динко Сад ТВ-то, когато той щеше да разкаже нещо свързано с плажа и с Черноморие. Почвам да разказвам. Значи бях на море на българското Черноморие в Гърция. Да. Слушай, и ми са не, стопли чакай малко, кога значи българското Черноморие в Гърция? Е, как? Българското Черноморие в България е тук, в Гърция е там си е. Е, и какво стана, да. И ми са стопли душата от кеф. Защо? Значи накъде се обърниш? Море от българи! Насякъде! Значи толкова с българи не са бяхме събирали в Гърция от миналия петък. И слушай, и на мен като ми стане едно патриотично, увих са тъй с един октопод. С кво са увил? С един октопод тъй. Що? Ами защото ми стана патриотично и почнах да пея Хубава си моя горо и след той саверите колих ми лаврак и тричах ми калмари за бирикет. И след той правих ми мъжко хоро,
в морето. Къде? В Гърция, на Халкидики. И както си киснах аз турпордаците от тази византийската локва и питам един грък, викам, ей, Мишок, ти знаеш ли коя е разликата, викам, между нашото и вашето скапано море? Той вдига рамене, викам, разликата е, че вашето е по-солено. И се изпиках вътре. Служете червена точка. Значи много ги мразят тези гърци. Червена точка служете. Той са долни византийци. Не стига, че ни взеха златния медал на Данчо Йовчев на времето. А сега ни взимат и 2 евро тол такса. Той какво е? Какво прилича той? Те знаят ли, че ние българите сме най-великите спортисти? Ей, знаят ли те, а че, например, Григор Димитров изобщо не го е страх от задгробния живот? Той ми е казал, Гришо, на мене, вика, Джинко, да знаеш, и да има задгробен живот, и да има ад, да отида в ада, аз няма да стигна до деветия кръг. Ще отпадна още в първия. Той ми го каза, Гришо, лично на мене. Те, гърчолята, знаят ли, че ако има световен катаклизъм, нашите футболисти ще оцелеят? Защото те всичко, което е световно, го пропускат. Няма как да им заслучи просто. Той са велики български лъуи, лъуи, лъуи. Ей, вчера ходих на гости на един наш волейболист, Национал. Обаче той не си беше вкъщи. Викам, ей, гледай какво нещо е. Тия вече верно не могат да посрещат. Тюхо. Между другото, като бях в Гърция и видях повече бижанци, отколкото в България. И ги питам, ей, мишки, вие що предпочитате Гърция пред България, ви диваци, неандерталци? Те викат, защото няма ми си им се лея за чадариш излонг. Кога да правят хората? Значи, вие не си мислете, че като ходя по морето, не си върша патриотични задължения. Оня ден фанахи ни бижанци на границата и викам, ей, сега ще ви разплача, бе, ще ревете тук на браздата, ще се сцепите. Те викат, ще ни биеш ли, бати Джинко? Викам, не, ще ви кажа, че остават само 19 предания до края на шоуто на Слави. Че като ревнаха тези хора, викам, ей, не дейте рева. Ми се запишете за томполата на шоуто, може да спечелите дивана, поне ще има къде да спите. Слушай, мен цяла България ма знае, че има много чужденци, дет не ги пускам да влязат в България. Обаче има само един, дет няма да го пусна да излезе. Кой бе? Сава Чиплич, майка и баща! Добре, отче, здравейте, добър вечер. Добър вечер, добър здравейте, вечер, Мириани. Отче. Здравейте. Аз съм пловдивския митрополит Николай. Да, знаеме кой ще отче. Светските среди да съм известен като черната Златка. Защото се обличам в черно. Сега ще маскарат из църквата. И обичам златото обичам. Кажи, чадо. Баба му каля лагашичките. Стига, бе! Ще гориш фада, бабо, ще гориш фада. Да се множат кинтите ми, да се свири ролексът ми, да не гърмят ербеците на лимузината ми, майна, амин. Чада, мои ненагледни, наскоро имах пророчески сън, миналия понеделник. Както винаги си легнах, веднага, щом свърши шоуто на Слави, и сънувах, как Лукавия потрива ръце. За Магърдич говоря. Ах, затова и дойдох днес да осветя това студио. Лоно на сатаната, да прогоня нечистите сили, за да може Божия раб Магърдич Халваджиян да влезе на чисто, да се свети името му, да се чекнат адреналинките му, да се множи изкуствения му смях, да се разкраси зуека му, амин, амин. Наскоро се обърнах към Господ с думите, Господи, както Исус е успял да направи от водата вино, направи така, че и аз да мога да превръщам водата в бензин. Защо? Попитаме Господ, аз отвърнах. Ми то тоя Линкълн да не пасе трева, бе, майна. Аз съм един от радетелите Библията да се изучава в училище, защото много библейски истории са останали неизвестни. Като, например, тази, че на времето поклонниците отишли при Христос и го попитали, Исусе, имаш ли хляб и вино? А Исус им казал, не, имам нещо по-добро, имам вино и Сава Чиплич. Между другото, Трифонези... Да, моля ви се, не ми казвай. За мен Борис Солтарийски е един Исус Христос на музиката. Умря за метала, но възкръсна за чалгата. За много я лева... Чакай, не разбрах какъв е за тебе Исус... Един Исус... За много я лева... Ти ли точно?
Умря за метала, но възкръсна за чалгата. Ти кажи. При мен идват много миряни, на които аз помагам да следват праведния път. Така, например, онзи ден казах на един мъж, чадо, мое Бог, да те пази от изкушение от клиповете на мис Тигрова. Моля? Да го пази. От изкушение от клиповете на мис Тигрова. Отче, ти гледал ли си ги тия клипове? Фърлял съм по едно Божие око. Колкото да ги прокълна. Ага, да, ясно, да, разбирам. А сега казвам, кажи, отричаш ли се от сатаната? Тогава мъжът жално отвърна. Не мога, отче, с нея имаме три деца. Понякога, Слави, да? И мен ме спохождат светските желания. Не те разбрах, извинявай. Спохождат сме светските желания. Понякога и тебе те спохождат светските желания. Като скороговорка звучи в твоята уста. Защото... Да. На здраве. Свалям си расото, Слави. Кога това? Когато си почивам. Да, и, когато и не те спохождат светските желания. Точно така. Да. И започвам да се разхождам така и цивилен, и с Пловдив. Цивилен? Ти глух ли си, отче? Кажи ми, отче, ти глух ли си? Отче! За мен е светец, да, за това му викам си. Отче. Икона! Икона! Три ручц! Ти... Оная вечер минах покрай едно заведение и чух някой да се провиква егати отвратителния поп. Тръгнах да се разправям и просто разбрах, че са пуснали песен на Криско. Еми, отвратителен рал. Имам песни с него, много са готини. Но трябва да призная, Слави. Какво да признаеш? Аз съм любимец на децата майна. Наскоро едно дете боязливо се приближи до мен и ме попита: Чичко, а ти с какво се занимаваш? Казах му: ами, нося черни дрехи, имам скъпа кола и хората си мислят, че мога да им помогна. Ясно, каза детето. Значи ти си Батман. Кой бяха актьорите? Уважаеми зрители, вече останаха само 7... Обявих, че си тръгвате и ти си... Аз мисля, че ще пуснат вашето парче, едно ми е ник. Извинявам се. Какво? Чакай, какво си разбрал? Какво? Мислях, че ще запуснете това песента, едно ми е никво. И затова изчаках да видя. Не се казва едно ми е никво, едно ми е такова. А, едно ми е такова, да, едно ми е такова. И, да, и затова мислях, че ще го пуснете. Тръгвам, да. До декември. Ай. Разбрахме се. Уважаеми зрители, вече останаха... То вече звучи... Нищо не остана! Нищо не остана! Нищо не остана! Много хора ми питат, викат: Слави, какво ще прави, какво ще прави? Не мога да не е измислил. Викам, като ви казвам, че не е измислил, не е измислил. Слави, какво ще прави? Не мога да не е измислил. Викам, и не е измислил. Бяхте страхотна публика. Благодаря и за мен беше чест. Благодаря. Thank you.